Ако търсите скандали, компромати, не сте дошли на правилното място. Право отидете при БСП и ГЕРБ и техните коалиционни партньори. Ние категорично отказваме СС да се занимава с този дневен ред, който в момента е българското общество. Само скандали и само компромати. Икономиката и икономическите проблеми трябва да бъдат поставени преди всичко. Хората изнемогват. Не могат да си плащат сметките за парно, за ток, за храна, за здравеопазване. Много фирми са пред фалит. Безработицата достигне рекордни нива в България за последните години. И ако не им се помогне на тези хора, утре те ще бъдат безработни и държавата ще трябва да им плаща социални помощи. Затова ние предлагаме две конкретни неща, които веднага могат да се случат. Едното е приемането на нашата идея за фискален борд, именно държавата да харчи толкова колкото събира, като инструмент за падане на всички лихвени проценти. Кажете ми друг начин всички лихви в България да станат по-ниски. Някой знае ли? Никой не знае. Това е най-добрата идея за веднага да се помогне на хората. Радваме се, че министър Дянков я прегърна, защото той е работил в Световната банка и може да оцени ползите от една такава идея, но не е достатъчно. Трябва българският парламент категорично да подкрепи или записването в конституцията на този текст, или записването в закон за устройството на държавния бюджет. И двете са възможни опции. Това е начина за повече инвестиции в България и нови добре платени работни места. Тази идея или този подход вече даде резултати в Германия и Естония. Второто, което предлагам и настоявам. България има тежки проблеми с бюрокрацията. Преброяването на Националния статистически институт показва, че хората са готови за електронно правителство. Готови са за обслужване по интернет, готови са за обслужване на едно гише и това трябва да бъде направено веднага. Не обикаляне на всички възможни служби, данъчни, НОИ, пожарна безопасност, общини, държавна администрация, търговски регистр, обслужване на едно гише и обслужване по интернет. Това трябва да се направи по най-бързи начин. Затова ние настояваме, СДС настоява. Българският парламент, политическите партии да не се занимават с компромат, а всеки да сложи на масата своите предложения за икономиката, която трябва да бъде преди всичко. И това да бъде дебата в българския парламент. Помнете си от началото на тази година колко сериозни дебати по икономически проблеми имахме в Народното събрание. Много малко. Това е истината. Много малко. Много малко сериозни дебати имаше от началото на тази година. И ние имаме чувството, че фирмите ще фалират или голяма част от тях ще фалират. И в този ден, или в тези дни, някой пак ще говори за поредния компромат, което не е държавническо, което е напълно безотговорно. България има нужда от нов дневен ред. И се надяваме да успеем да промениме това, което става в момента в България. Господин Марков. Здравейте и от мен. Ще ви представя позиция на Националния щаб за избори на Съюза на демократичните сили. Към настоящия момент, за съжаление, политическият живот се изчерпва в изясняване и уреждане на лични отношения. Това произвежда скандали, които ангажират общественото внимание и скрива липсата на идеи, както на отделни политици, така и на цели политически партии. Хитруването и способността иезуитски да се измъкваш от неудобни въпроси или реални проблеми е най-търсеното и ценено качество от политици, които искат да са личности, а нямат ценности. Това поведение създава среда, наричана политика, която предизвиква ненавист и омерзение в обществото. Обръщам се към всички вас, представители на медиите, защото това не може да продължава безкрайно. Ние в СДС разбираме политиката като дейност, която трябва да произвежда продукт полезен за обществото. Продукт, който има само една мерна единица и тя е качеството на живот, свободата на личността и усещането за щастие на всеки един човек. Политическите скандали няма да нахранят семействата ни, няма да изучат децата ни,
няма и да излекуват родителите ни. Те създават единствено среда, в която по-лесно хората да бъдат манипулирани, за да бъдат отново излъгани на предстоящите избори. Националният щаб за избори ще извърши мониторинг на обещанията и последващите действия на политическите сили. Нека нашите действия и думи също бъдат анализирани. Защото най-важното в политиката са ценностите, устойчивото поведение и връзка между думи и дела. Обръщам се към всички вас. Нека заедно да спрем пошлите политически постановки, а истината да бъде политическото оръжие за дебати и действия. И понеже поставяме на дневен ред истината, ще си позволя да изкоментирам един акцент от една декларация на политическа партия ГЕРБ, както и да добавя някои неща, които считам, че са пропуснати в същата тази декларация. Ще ви прочета. Враговете на ГЕРБ се появяват като врагове на държавността. Това ние можем да го изкоментираме само по един начин. Връщането на член 1 в Конституцията. За нас това е крайно неприемливо. Относно нещата, които считаме, че са пропуснати в тази политическа декларация, ще си позволя отново да зачета. След като ГЕРБ нанесе истински удар в сърцето на държавна сигурност от началото на демократичните промени. Този удар беше нанесен с 5 областни управители, поправете ме ако греша, сътрудници на държавна сигурност, 2 или 3 шефове на агенции, няколко депутата. На второ място, след като ГЕРБ върна доверието на Брюксел в България и наложихме пълна прозрачност и така нататък, и така нататък, пропуснато е и получихме писмо от Барозо с много така ясни констатации. На следващо място, ГЕРБ спря основните финансови кранчета на сивата икономика. Тук единственото пропуснато е, че липсват едни 2 милиарда. След като ГЕРБ наруши интересите на кръга олигарси в държавата. Тук не виждаме никакви конкретни действия, за да може да го коментираме по някакъв начин. И ще приключа с това. Отдолу документа завършва с победата обича подготвените. Не сме сигурни дали истината обича точно тези подготвени. Благодаря ви за вниманието. Сега момента за ваши въпроси. Обсъдихме въпросната декларация или позиция на ръководство и знаете ли какво попитаха на тази среща? Въпросът беше така, кой точно от БКП и от кой пленум е писал тази декларация? Дайте го автора. Преди априлския пленум или след априлския пленум е подготвена и самото лице преди априлския пленум ли е бил член на БКП или след това? Това е въпросът, който възникна на срещата на ръководството на СДС. А иначе, има нещо, което за една демокрация е опасно. Сталин е казвал, който не е с мен, е против мен. Виждаме подобни приеми в работата на ГЕРБ. Който не е с мен, е с организираната престъпност. Подобни неща са, че са нахални, са нахални. Че са нагли, са нагли. Но са опасни за демокрацията. В една демокрация има алтернатива за всеки един човек. От министър-председателя до министъра на вътрешните работи до последния кмет страната има алтернатива. Този, който смята, че няма алтернатива, е опасен за себе си и за държавата. Има алтернатива за всеки един човек. Това е смисъла на демокрацията. След като осъждате декларацията от ГЕРБ, това означава ли, че давате ясна заявка, че се тръгват към предсрочни избори и сваляне на тази заплаха за демокрацията в България? Отговаряли сме на този въпрос, пак ще отговорим. В момента свалянето на това правителство би означавало Първанов, Гоце да направи служебен кабинет. Ние няма да позволиме Първанов да направи служебен кабинет. Затова казваме следното нещо. За нас се очаква истински вот на доверие или ако искате на недоверие към този кабинет. И този вот са следващите местни и президентски. Натам са насочени нашите усилия. Иначе, хората в една демокрация имат право да решават.
на миналите избори, парламентарни, те решиха, че искат да ги управлява ГЕРБ. Това каза. Сега има възможност за поправка. Нека да видим какво ще решат на следващите президентски и местни избори. Но да се сваля този кабинет в тази ситуация би било глупаво и би дало властта на Първанов, нещо за което мечтаят много хора. Ние няма да бъдем част от този процес. А възможно ли е в такъв случай предсрочни избори след президентските избори? Знаете ли, че е възможно, е възможно. Ще ви кажа защо е възможно. Защото хората не живеят добре, обедняват и това е огромен проблем за всички нас. Затова е възможно. Но това сами си го направиха ГЕРБ. Огромни неизпълнени обещания, сериозни неизпълнени обещания, така че когато хората живеят все по-зле, предсрочните избори винаги са възможност. И те винаги почват да чукат на вратата. И това ще започне още тази година. Господин Димитров, по места вече хората, структурите на ДСБ и на СДС започват да правят своите заседания, свързани с предстоящите местни избори. Доколкото ми е известно, повечето са на мнение, че би трябвало да има единна листа на синята коалиция. Какво мисли СДС по въпроса? Ние като демократична партия смятам, че взехме най-доброто решение. А именно, всяка организация на местна почва да формира съответната коалиция. Имаме традиционни широки коалиции, които управляват някои градове вече повече от 12 години. Плевен, Монтана, Свищов, Петрич. Давайки свобода, смятаме, че всяка една местна организация на СДС най-добре познава проблемите в съответния регион и най-добре може да се образи кои партньори да покани. Има някои партньори, които са адекватни само за съответния град. Така че по този начин съм убеден, ще постигнем най-добрите възможни решения. Това е традиция, това забележете, е традиция в СДС, която ние ще спасим. На 27-ми ще правите ли още среща в Стара Загора? С кого? СДС и ДСБ? Или грешно? За общите срещи, господин Марков, кажете. Като председател на щаба ще ви кажа следното. Общи срещи се провеждат непрекъснато и нека не извеждаме тази в Стара Загора на 27-ни като някакво изключително събитие, защото се провеждат и в Пловдив, ще има такава и в Бургас. И не мога да ви отговоря кой представител на ръководството ще отиде. Но този процес по коалиране на места е по-скоро съблюдаван от националното ръководство, а не е иницииран и ръководен в дадена посока. Наистина имат свободата да подходят прагматично и да направят най-добрата местна коалиция. Добре, след като ГЕРБ... Вие от коя медия сте, господине? Разбира се, кажете.